Здравейте, приятели! Наскоро дълбоко размишлявах за това, какво наистина прави един подарък много значим. И тази Коледа ми донесе този прекрасен отговор на тези размисли, когато дъщеря ми подари творбите на Петър Дънов, Биенса Дъно, легендарен български духовен учител. Неговите учения са изпълнени с мъдрост, за по-здравословен живот, позитивност, духовност и това и те се оказаха за мен едно голямо откровение. Моето пътуване с ученията на Дъно започна с една българска книга, която намерих в къща на мама. И моята дъщеря забеляза моя голям интерес към тази книга. Аз си поръчах на български много книги на Дънов, но проявих желание да ги прочета и на английски. Тя видя моя ентусиазъм и поела инициативата да намери тези книги на английски. Не са били налични в Амазон, така че тя е трябвало да ги поръча от Америка. Това внимание, този жест е едно изключително обогатяващо за моя живот. Това е една дълбока духовна мъдрост, която тя ми подарява в момента. Този опит ме накара да помисля за същността на впечатляващия подарък. Това не е само един предмет само по себе си, а мисълта. Разбирането какво носи радост и растеж в живота на получателя. Така че аз съм любопитна какъв е най-значимия подарък, който вие сте получавали някога. Според вас, какво прави един подарък наистина специален? Споделете тези ценни истории за подаръците тук, които са трансформирали и обогатяват и са обогатили дори вашия живот или ще обогатят нашия живот общо. Просто аз получих 7 книжки на английски, на Петър Дънов и ще имам 7 месеца да ги почитам, защото аз знаете, че се занимавам с много неща, но всеки ден аз отделям време да чета поне по един час, ако не и по два, но това е най-хубавото нещо, най-ценното. Вие да знаете и да следите наоколо, да слушате, да се вслушвате във вашите любими хора, какво желание имат те и да може да им подарите това, което те в действителност имат желанието да, ето, да прочетат, за да се развиват още повече. Така че аз ще споделям с вас какво съм прочела от книжките на Петър Дънов. Чакам ви и вие да ми кажете кои са най-ценните ви подаръци, които сте получавали или които бихте желали да получите. До скоро!